По време на изложението Бата Агро в Стара Загора, фирма Фермер 2000, освен че представи последните новости при земеделската техника, беше и домакин на чуждестранни гости, които презентираха няколко премиери. Кембъл Скот акцентира на новия Масей Фергюсън от 66-та серия. Специално го докарахме тук, като част от европейското му представяне. Ние лансирахме този продукт на изложението СИМА през февруари във Франция. В серията са включени 4 модела, като това е най-големият от тях – 66-16 с Dyna 6 трансмисия и AdBlue система за преработка на изгорелите газове. 4-цилиндровият му двигател е много мощен, надежден, ефективен откъм консумация на гориво, достигащ до 185 конски сили, което го прави най-мощният 4-цилиндров трактор на пазара. Има много добра хидравлична система и наред с всичко това е много лесен за поддръжка. Моделът също така е много маневрен и предоставя отлични възможности за използване с челен товарач. Кабината му е красива, комфортна и обширна и предлага много добра видимост във всички посоки. При тракторите от 36-та серия са направени подобрения в двигателя, кабината, хидравличната система, добави господин Скот. По думите му, следващата ключова машина за българския пазар е този трактор от 56-та серия с 3-цилиндров двигател с мощност над 102 конски сили. Това го определя като най-мощната 3-цилиндрова машина на пазара. Този модел ще бъде подарък за един от клиентите на Фермер 2000, чието име ще бъде изтеглено чрез томбола в края на годината. На изложението Бата Агро беше представен и моделът 7626 с мощност 280 конски сили с Dyna 6 трансмисия. Той може да бъде и лек, и тежък трактор, в зависимост от инвентара. И най-големият модел в гамата на Масей Фергюсън от 86-та серия е с мощност 370 конски сили. След първото му представяне през 2009 година, той веднага стана трактор на годината и получи много други награди. При комбайните новост е серията Бета с Skyline кабината, която предлага две основни предимства – комфорт, ниски нива на шума, нов терминал и нов джойстик, както и фантастична видимост. Виждаме големи възможности за развитието на земеделието в България, което ще става все по-ефективно. Ние искаме Масей Фергюсън да се развива с това. Предлагаме най-добрите решения на фермерите с нашата продуктова гама. Имаме много добър партньор в лицето на Фермер 2000. Компанията разполага с опитен екип, отличен сервис и бързи доставки на резервни части. Следващият успешен бранд в портфолиото на Фермер 2000 е Фармет. Нашият бестселър е машината Компактомат, която има 20 годишна история и е много популярна по света. Тя извършва едновременно 3 вида обработки и може да се използва преди се идва, като полето след нея става идеално гладко. Тя върши отлична работа и след жътвата, например на рапица. Тази машина специално е с работна ширина 5 метра, но тя може да бъде и във вариант 15 метра. Следващата интересна машина от Фармет е Дискомат, която много добре миксира растителните остатъци след жътва. Също така подготвя отлично почвата преди сеитба. Извършва почвообработка на дълбочина 18 см. И третият акцент в представянето на Фармет беше 8-метровата машина Софтер, която обработва на дълбочина до 20 см. Не по-малко интересна за фермерите беше самоходната пръскачка модел 5215 с мощност 215 конски сили на американската компания Милър. Милър е в бизнеса от 120 години. Седалището ни е в щата Уисконсин, близо до езерото Мичиган. При нас работят 280 души, а фабриката ни се намира в малко селце, наречено Сейнт Нейзианс. 50% от продукцията се експортира. България е нов и вълнуващ пазар за нас. Продуктовата гама на Милър включва машини в 7 различни мощности на двигателя, като най-голямата е с над 365 конски сили. Вместимостта на резервоара може да достигне до над 6000 литра, а дължината на щангите до 36 метра. Американският двигател Cummins се отличава с много голяма икономичност. Кабината е ергономична и обезшумена. Тя, както и седалката на водача, с въздушно окачване. Клиренсът на машините е едно от основните им предимства. Той е 1,8 метра, което позволява пръскане в по-късни фази от развитието на културите. Едно от големите предимства на Милър е, че щангите са отпред, което дава възможност на оператора да наблюдава целия работен процес. Друг емблематичен бранд в продуктовата гама на Фермер 2000 е Маниту. В съвременното земеделие фермерите са повече мениджъри, старайки се да свалят производствените разходи и да повишават производителността. Ние предлагаме най-добрите решения в този сектор. Днес сме горди да кажем, че сме номер 1 на пазара на телескопични товарачи.
Моделът MLT-735 е най-популярната машина на Маниту с мощност от 120 конски сили, с 7-метрова височина на стрелата и 3,5 тона товароподемност, а най-новият модел е MLT-840 с 8-метрова стрела и товароподемност 4 тона. Нашите машини са достатъчно силни, мултифункционални и надежни. Те покриват нуждите на всеки сектор. Създадохме най-модерния център за резервни части, които можем да доставим в рамките на 24 часа в цяла Европа. Доволни сме да работим с Фермер 2000 в България, защото те разполагат с много добре обучени техници и покриват нашите очаквания.